Ai dai! Sì sì! Un po' spuccato come! Dai, dai, dai! No, no! Dopo lì! Nasce cup, Marco! Dai! Dai! Oh, ua! To și locul de SZ! Dai, dai! Atacă! Dai! Dai! Давай! Бомба! Просто! Първо каране за сезона Милко Александров с моят отбор. Сега приключваме, защото става стръмно и спускаме.